Grazie, siamo bravi. Ma какво правиш сега? Галино. Виж. Я обяснявай. Горкоти, човек, горкоти. Защо? Бял, човек бял. А пак ще го измием. И банския така. И банския. Да. Сега пак ще се изкъпи. Ама Янко, казвай какво правиш, де? Няма сега да обяснявам. Защо? Обяснявай всичко. Кое къде е? Тук какво беше? Тук е гръмна, тук е врата. Ама не беше ли врата? Къде е? Врата да е. Оле, Галя, тая ръка ли използваше? Коя? Тая. Коя? Тая ли? Да, бе, да. За това? За кое? За панталон. Еми, той скайна. Как се нарича това движение сега? А? Въртение. Въртение. Въртение се казва. Това как се казва? Това как се казва? Тока врата. Не така. Какво ви Там какво му е? Кое? Така гръмнаш нещо. Там надолу. Тук ми се препът. Аха. Не са ми ли там ръцете? Вашият е бял. Мъчма. Малко е бяло, не много. Айде, кичо. Моля? Моля! Какво ви имаме? Бе! Ще ти ръка. Поле? Полечко, ама не мойна. Ма си плаща, май давай са. Нали това бялото нещо се види, бе, Янко? Не трябва да се види, ама... И сега какво правиш? Как се казва това? Там какво му е? Сега работиш ли или какво? Чакай, бе. Отварям ти. Hello. Така, тебе ще работиш ли или не? Тук не съм ти... Какъв? Айде, бързо. Чиба. Ма виж тя тук не си слети, не си ми оправя той банч. Спанахме. Найде, не ти пари. За 5 минути толкова. 5 минути той ще се телеграва. Помните как ще се слети. Галя, и ти се намаза.
Що? Як хочеш здоровей?